Здравейте! Темите днес са: ръстът на приходите се забавя, докато капиталовите разходи растат. Приходите от изкуствен интелект зациклят, изкуствен интелект срещу дотком балона, както и започнали коледното пазаруване на пазарите. След като една компания се превърне в гигант в съответния сектор, поддържането на нормален растеж на приходите има тенденция да бъде практически невъзможно. По текущата траектория няма да се изненадаме да видим, че дългосрочният ръст на приходите на два от стълбовете на цифровата икономика, Amazon и Alphabet, се забавя до едноцифрени стойности в следващите години. В същото време, техните капиталови разходи, като дял от приходите, продължават да растат. Това повдига сериозни въпросителни относно бъдещите печалби, към които вече има доста високи очаквания, и относно средствата за обратни изкупувания и дивиденти.